Поздравявам ви, приятели! И още искам да продължа темата за Рождеството Христово и посрещането на новата година. За всеки от нас има свое празнуване. Или това е развлечение, или това е още една земна година за по-голямо очистване чрез Словото и приближаване към Господа. За мен това е още една година на приближаване към срещата с Господа. Нека прочетем Матей, 24 глава. А когато седеше на Елеонския хълм, учениците се приближиха при него насаме и му казаха: Кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът на твоето пришествие и на края на века? Исус им отговори: Внимавайте да не ви измами някой, защото мнозина ще дойдат под моето име и ще казват: Аз съм Христос, и ще измамят мнозина. И ще чуете за войни и слухове за войни. Гледайте да не се смущавате, защото всичко това трябва да стане, но това още не е краят. Понеже народ ще възстане против народ и царство против царство, и ще има глад, мор и земетресения на разни места. А всичко това е начало на болките. И така, изминали са приблизително 30 години от рождеството на Исус и той открива на учениците, т.е. на църквата, нашето време. Хората са се разболяли от масово повреждане на ума. Войни, да. Различни катаклизми, да. Това се е усилило на земята. Но най-глобалното в този свят са антихристите. Може да се каже, че войни е имало от самото начало. Кръстоносни походи, Вавилон, ересите са надделявали, инквизиции, екзекуции, гонения на християните и убийства на светии. Така е било винаги. Какво има тук ново? Но ние виждаме, че още от Едем навсякъде има зло. Как да докажем, че Божието Слово посочва именно нашето време, времето, в което живеем? Тогава ще ви предадат на мъчения и ще ви убиват, и ще бъдете мразени от всички народи заради моето име. И тогава мнозина ще се съблазнят, ще се предават един друг и ще се намразят един друг. И ще се появят много лъжепророци и ще измамят мнозина. И понеже беззаконието ще се умножи, любовта на мнозина ще охладнее. Но който издържи до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи, и тогава ще дойде краят. Откъде идва това масово заблуждение, това отстъпление, това огромно количество антихристи? Защото още преди 25 години това не беше така. Напротив, беше лесно да се проповядва. Днес гледам и виждам как хората са измамени, вярват на всеки. И е много трудно хората да бъдат върнати към Библията. Още повече хората се привличат към човешкото, душевното, към традиции, обреди, пребивавайки в заблуда. Христос се смесва с традиции наравно с коледуване, мадюсничество, гадания, ядене, пиене, семейни традиции, с езическа култура се празнува Рождество. И аз ясно разбирам, това не е християнство. Ще казват, ето там е Христос, или точно там, или там, и красиво ще говорят за него с изкуството на хубави речи или дори ще правят шоута в църквите. И всичко това се прави под моето име, казва Господ. Те се прикриват. Това е хитро изкуство на заблуждение. Ако си дошъл в църква и там са ти показали шоу, но пасторът не изобличава греха и не ти казва, че си грешник и че трябва да се покаеш, ти си попаднал в съблазън. И при това ще ти кажат, че Бог те обича и че Той и без това ти прощава. Това е църква на антихристи и лъжци. Но обратно, ако не ти харесва проповедта, в която пасторът изобличава греховете, остани в такава църква. Тя е на правилния път и ще те доведе до спасение. Такава църква е истински Христова. Второ. Защо има такова масово повреждане на ума? И това е явен белег за края. Това е интернетът. Нека прочетем Даниил 12 глава 4 стих. А ти, Данииле, скрий тия думи и запечатай книгата до последното време. Мнозина ще я прочетат и знанието ще се увеличи. Тоест, приятели, днес мнозина четат Божието Слово. Ще ви кажа дори, дяволът знае свещеното писание наизуст. Много хора четат Библията, но без учители искат да се учат и да учат други,
без да имат откровение и помазание, и искат да имат пряка връзка с Бога. Знанието се умножило, но въвеждане в познанието няма. Въвеждането дава само Бог на своята свята църква. Знанието се умножило дотолкова, че изкуственият интелект проповядва Божието Слово, опитвайки се да го представи за истина. Пише песни, създава музика. Във 2 глава на Даниил е написано: глината се смеси с желязото. Политиката се решава от изкуствен интелект. Скоро роботите ще решават кой да живее и кой да умре. Човек без Христос се е превърнал в зомби. Затова, ако си силно повлиян от обучение на непознати хора, които печелят пари от теб в интернет, от твоите харесвания и коментари, но те е срам да направиш споделяне и да разпространяваш проповедта на своя пастор, който те учи и се грижи за теб, ти вече си съблазън. Интернетът увлича ума ти в своята дълбока яма. Също така Даниил казва, че разумните хора ще сияят като светила в това време. Те ще сияят като звезди и ще обърнат мнозина към правдата. Такива трябва да слушате и от такива да се учите. И разумните Божии деца още повече ще се стремят към знания от Бога и ще се учат от Него. Те ще се учат от Божии хора, които учат на въвеждане от Бога. Матей 24 глава 3:1 стих. И отново повтарям, и това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи, и тогава ще дойде краят. И тъй, когато видите мерзостта на запустението, за която е говорил пророк Даниил, стояща на свято място, който чете, нека разбира, тогава уния, които са в Юдея, нека бягат в планините. Който е на покрива, да не слиза, за да вземе нещо от къщата си, и който е на полето, да не се връща назад, за да вземе дрехата си. Горко на бременните и на кърмачките в уния дни. И молите се бягството ви да не стане зиме или в събота. Защото тогава ще има голяма скръб, каквато не е имало от началото на света до сега и каквато няма да има. И ако не се съкратяха тия дни, нямаше да се спаси никой, но поради избраните тия дни ще се съкратят. Защо настояваме за домашни събрания, за обучение в началата на Христовото учение? Защо казваме, встъпвайте в завет, кръщавайте се? Защото ако човек е в Божието семейство, никакъв дявол няма да издържи там. Светият Дух ще изобличава, хората ще се каят, ще се променят и ще бъдат изцелявани. Посетителите не са Божий народ и не са ученици. Те остават грешници. Разумните хора се учат, имат откровение, стават мъдри в своето послушание. А неразумните са глупави, не искат да познаят Бога и остават в заблудата на духа на Антихриста. Какво ще стане скоро? Много скоро сам Исус лично ще даде заповед на своите ангели да затръбят с тръба. И ще започне масовото грабване на църквата от всички краища на земята. И всички ще видят това велико зрелище, как Божиите светии летят да посрещнат своя Господ. А какво ще се случва на земята в това време? В това време главният антихрист ще седне в храма, ще се нарече Бог и ще започне голямата скръб, каквато не е имало от началото на сътворението на света. Всички, които останат на земята, ще съжаляват, че изобщо са се родили, ще искат да умрат и няма да могат. И ето, Исус отново насочва към пророк Даниил. И в онова време ще си изправи Михаил, великият княз, който стои за синовете на твоя народ. И ще настъпи време на скръб, каквото не е имало, откакто съществуват народи, до онова време. Но в това време твоят народ ще бъде спасен, всеки, който бъде намерен записан в книгата. И мнозина от ония, които спят в пръста на земята, ще се пробудят, едни за вечен живот, а други за вечен срам и позор. И разумните ще сияят като светилата на небосвода, а онези, които са обърнали мнозина към правдата, като звездите за вечни векове. Приятели, ако не сте записани в книгата на живота, докато има време, направете всичко, което Господ казва, което Той говори на църквата, за да бъде записано твоето име там. Ако си бил записан и си отстъпил от завета, върни се и се поправи, докато още има време. Ето какво казва Божието Слово в Матей, 24 глава. Самият Господ казва: затова и вие бъдете готови, защото Син човешки ще дойде в час, когато не мислите.
Кой е тогава верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им дава храна на време? Блажен е онзи слуга, когато господарят му, като дойде, намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави над всичкото си имущество. Но ако онзи зъл слуга каже сърцето си: господарят ми се забавя и започне да бие със служителите си, да яде и да пие с пияниците, ще дойде господарят на онзи слуга в ден, когато не го очаква, и в час, който не знае, и ще го разсече на две, и ще му определи дял с лицемерите. Там ще бъде плач и скърцане със зъби. Скъпи приятели, ние не бива да бъдем в заблуда. Божието слово никой не може да промени или да унищожи. Библията е вярна и истинна. Сам Бог бди над своето слово, за да съди живите и мъртвите. Мъртвите ще възкръснат от гробовете си и ще има съд, Господ ще отвори книгите. Ако твоето име бъде записано там, ще отидеш във вечен живот. Ако не бъде, Господ ще дойде и ще извърши съд. И там ще бъдат онези, които са били грешни, които не са изпълнявали Божията воля, заедно с онези, които са отишли в ада. Господ не иска да отидем в ада. Той иска да ни даде награда. И църквата ще излезе да посрещне Господ Бог, святата, Неговата невеста. Едни ще получат награда и вечен живот, а други – вечен срам и позор. Амин.